Здравейте! Аз съм Боби Маринова и този влог започва така, както започва всеки мой ден. С газирана вода, лимон и хималайска сол за хидратация. Вече време е за зала и въпреки, че съм в по-така почивен режим, няма как да пропуснем тренировки, просто това е невъзможно. Попаднах в един много красив квартал и просто исках да ви покажа. Не е нищо особено на пръв поглед, но се чувства много чисто, много луксозно, даже бих казала. Доста хубави коли минават, хората тук са по-хубаво облечени и много ми харесва такава разходка самичка към фитнеса. Тук намерих една много красива сграда, която малко ми прилича на църква, не съм сигурна какво е. Но просто така реших малко да ви покажа докато вървя. Сега тук точно има строежи, не е толкова хубаво, обаче пак всичко е толкова лъскаво и чисто. Просто наистина се усеща, че е в Европа човек. И исках само да се похваля, че откакто съм дошла тук, сега малко минават хора, така че ще свалям все пак. Още не съм свикнала да влогвам, но се уча. Искам да се похваля, че откакто съм дошла тук, аз въпреки, че както казах, съм в по-почивен режим. Не съм спряла да си следя храната, да фаствам, да тренирам и съм много доволна от себе си, от формата си, от килограмите си и смятам така да си продължавам. Това е кръстовището, на което е фитнеса, а ето там ми е фитнеса. Basic Fit. Надявам се този филиал да е по-хубав от предишния, който посетих. Малко преди да вляза в фитнеса, една промоторка ми примами в този красив салон за красота, а на мен малко ми трябва, когато става дума за козметика и грижа за кожата. Изпробвах някои от техните продукти на ръцете си, не върху лицето си и останах впечатлена от качеството. И вече е време за тренировка. Време е за пазар и сега правя една фатална грешка. Отивам докато фаствам, следователно отивам гладна, но сега ще ви покажа какво ще си взема за тези дни за хапване. Готови сме, много е лесно, когато видиш едни и същи неща. Предимно зеленчуци, салачи, пиле, виното е за до вечера, понеже сме канени на гости и да занесем една бутилка. Вижте колко ефтино ми излезе, на пазарик са доста неща и няма 20 евро, всичко това, включително, че има и алкохол и пиле. Много добре. Момичета, време е за разходка в града и ви взимам с мен. Искам да видите колко е красива улицата, на която сега ще изляза. Аз тук отново се боря с моя срам да снимам пред хора, но няма как, за вас ще снимам, защото гледката наистина се заслужава. Моят приятел е извън града и аз реших да изляза сама в Мадрид да работя и уча в някое кафене. В случая избрах Starbucks. Ето вижте колко е красива клетката и ето там е Starbucks. Отиваме да учим и да работим, а след това на една бърза шопинг разходка и после тренировка.
Едно включване от най-уникалната Зара, която съм виждала. Вижте колко е просторна, на 3 етажа и е наистина изключително добре заредена. Тук можете да намерите всички артикули, които търсите в онлайн магазина, а интериорът е просто разкошен. Аз се влюбих в този магазин и е много спокойно, хората имат достатъчно пространство, не се бутат и наистина беше вау! В момента се намираме на гарата и ще се опитам да ви покажа как изглежда. Чакаме си автобуса и ще ходим на едно селище, което е за аутлети, за големи хубави брандове на много ниски цени и стари колекции. Ще ви снимам. Ето вече сме в селото. Не знам дали може да се каже село на това нещо, пълно е с луксозни магазини. Много ме е далеч от село на мен, ама така се води Вилидж. Ето Поло и ще снимам нататък. Тук сигурно ще има много модни попадения от към туалети. Може да си харесате нещо, някое вдъхновение. Ето тази мацка, например, с ръстата коса. Много добре облечена. Вече съм happy girl. Момичета, намирам се в туалетната на аутлета. Искам да ви покажа просто какви са сапунчетата и мисля, че това е като крем за ръце на Даричел, защото тук има магазин и е супер сладко това, че са го измислили така да го сложат тук за общо ползване. Ето го моя аутфит. Панталон от не помня откъде и блузка от Зара, понеже беше хладно и чантата на Love Moschino. Приятелят ми си поръча нещо много интересно, испанско, традиционно, с хамон, това е отгоре месото. Седнахме само да пием, но това му дойде така малко като снак. Изглежда добре. Сега ще опитам и аз. Вижте колко са сладички. Хората так ми се освободиха масата и пиленцата накатаха, но са много. Чакаме си автобуса на спирката. Искам просто да видите как изглежда една спирка на едно такова място. Понеже се отсето, аз казах, да, че е за аутлети. Просто погледнете колко много турби от големи марки. Сега ще ви взема с мен на пазар. Подготвила съм се, отиваме на Lidl. Вижте тук между другото как са асансьорите отвън. Много интересно. Тук е входа, тук е асансьора и направо се качваш на етажа. И хубавото на място, където сме ние, е, че където живее моят приятел, е, че Lidl е много наблизо. Буквално стигам за 2 минути. А е доста голям, супер добре заредим. И сега ще ви покажа какво ще взема за няколко дена ще на пазаря. Основни неща.
Ето вижте, буквално направих няколко крачки по-нагоре и вече съм пред Лидъл почти. Взимам една количка пекеньо. Пекеньо значи малка. Излизам да пазарувам. Хората ме гледат странно, честно да ви кажа. Вече свикнах да се снимам и да ме гледат странно. Почнах и да не се и притеснявам, така че действаме. От тези салатки се взимам много пакети. Много са удобни, защото са измити и сушени. Направо си ги слагам, откусявам и са готови. И вижте на какви добри цени са. Един такъв голям пакет. Аз един такъв си изяждам самичка за вечеря. Направо взимам 3. И взимам и ето такава за обяд. Ще ви снимам цените. На мен лично ми е много интересно да гледам цени в чужди държави. Така се правя някакво сравнение за икономиката, инфлацията. Ето, например, тук може да видите на плодовете как вървят. Трябва да взема прасковия. И още нещо имаше. Ще се сетя. Ето ги, намерихме ги, нектарини. 2 евро за едно такова пакетче. Мисля, че ти е направо супер. Половин килограм. Аз си ги слагам и на салатата. Нектарините с сиренце. Много хубаво става. Вечер така. По-лека вечеря предпочитам. Продължаваме. Трябва да вземем зеленчуци, домати, краставици, месо и зехтин и балсамико за овкусяване. Ще ви покажа какви взимам. Много интересен зехтин намерих. Ето ги доматките и краставичките, които ще взимам. Взимам си един пакет форми, защото аз ям много форми и постоянно ми свършват, защото не ям други сладки. Ям само форми, мед, но не ям шоколади, вафли, други пакетирани неща. Не, от години вече. То взимам си балсамико, любимото за салатата отгоре задължително. И сега се търся един зехтин, който бях взимала преди, обаче като че ли не го виждам. Беше като с пръскало и беше много удобно, защото пръска много малко и не слагам цели лъжици зехтин, просто пръскам. Но така като гледам са го изкупили, така че трябва да намеря нещо друго. Този щанд, вярвам, няма как да не ви направи впечатление, понеже цените са нещо скандално спрямо това, което е в България. Тук млякото е 1,50, което е 3 евро, 3 лева в България. И ние там не можем да си купим такова мляко за под 6-7 лева, което според мен е абсурдно. Просто това е навсякъде в Европа и в Виена и тук. Пийте винаги ядково мляко, когато идвате в Европа, понеже вижте за какви цени говорим. Аз си взех бадемово, понеже ми е най-вкусно и е най-малко калории. На 100 мл има 25 калории и него мога да се го сложа и на кафето, и да се направя протеинов шейк, и да се направя бананов шейк. И ми е най-така неутрално като вкус. Прямо другите соеви, пшенични, не знам какви са. Соевото пък изобщо не го харесвам. Взимам или бадемово, или кокосово. И сега се търся газирана вода, която аз винаги пия сутрин с лимон и хималайска сол. И направо си взимам един пакет, защото аз много обичам газирана вода. А пък тук, освен че е много по-ефтина отново, ето 48 цента е водата, и сладка, с някакви естествени подсладители, без захар, и ми е направо сладка с лимон. Такава се едно пия Швепс. Много обичам. Честно казано, малко си пренапълних пекеньо количката и май ни прекалих малко с шопинга, но взимам всичко необходимо. И аз така съм свикнала да си пазарувам всичко, което ми е необходимо, без да се ограничавам, така че продължаваме. Това съм, доста се натоварих, тук водичките и тук чантата. В такива моменти съм си благодарна, че ходя на фитнес всеки ден, често и просто да си нося торбите.